Prvo da se, da kažem merci za potkrepu od naših fanovi, bili su izvanredni. Mislim da za taka potkrepa vas nisam viždao davno, u smislu ne beše pun stadion, obače davali su oni 100% od sebe na tribina, mi smo davali 100% od sebe na terena. Takvi mače se sluče, nokaut sistem, svaka greška može da se skupo plašta. Čestitam ekipi Crna Mora na pobedi. Mislim da sled 2-2 smo mogli da totalno promenimo mač u naša korist, ako Božidar Krajev je karao gol. Nema kako da kažem, žal ostaje golemi za tva, zato što smo minavali taj mač, otvoren ti je put do finala, u smislu mnogo je kas put kroz kupata da dojdeš do Evrope. Nekoga moraš i da zagubiš mač i da budeš pak i jak u glavata, a opet na druga strana da budeš i sportista, da čestitaš ako neko zasluženo pobedi. Aš mislim da beše mi smo imali mnogo šansi, to je istina, i ne može se da kažeš toj ne su zaslužili pobeda, toj su iskoristili svoje šanse, mi nismo, i to je filozofija za danas. Mislim, izvinjavam se ošte jednom na fanove za svički zbog potkrepe koje su nam davali. Болка е голема, ама продължаваме дали и фокусираме се на пренство. Доколко събитията през седмица повляха на този резултат? По принцип, то са два различита. Знаете как, и да не беше нищо преди това, купата е различна. По принцип, по-различен матч от пренство. Ми сме футболисти на Левски. Имамо управа и всички, кои се грижу за нас. На нама е само да се фокусираме на матчеве и да играме матч. Значи, ние на мене и ти на било кой други футболист да размишля о неки административни послови или какво се случи са тренери или са не знам кой. Ти си професионалист, кой год да ти е тренер и како год да се зове. Дали е тука, дали не е тука, винаги ще има тренери, директори, и ми нямам право да коментираме било шта, и као, говорим за себе персонално, и као спортисти, и као войници, или ако си у сервису за свой отбор, ти си тука да правиш всичко за можно на терен. Ван терена има и директори, и тренери, и управа, кои може да вам дава отговор на това. На теб, на човек, който командва отбраната, как ти се стори защитата на Левски в този матч? Добре, трудно е малко, по принцип, къде имаш нов защитник пред себе. Мислим да винаги е потребно време да неко да се стабилизира као титулар и това. Ми сме имали един пех с Саша Александров да се контузуе. Обаче не мислим да е... Всички сме виновни. Нема как да некои буде повече виновен за неки гол, кои сме примели днеска или по-малко. По принцип, като побеждавам всички, като загубим всички, загубим.